Предаването се излъчва със съдействието на Ресторант Порто Малтезе. В предаването има продуктово позициониране. Днешната ни разходка в мола ще приключи с една специална изненада за теб. Обещах ти и се надявам да не ми се разсърдиш, защото сега влизаме в ресторанта и заедно с теб и шеф Милош ще приготвим нещо много специално. И много вкусно, предполагам. Светле, това е нашето импровизирано работно място. Всъщност не е импровизирано, защото много добре изглежда. Е съвсем истинска кухня. Ти ще видиш, след малко ще влезем и вътре. Много професионална. Още по-хубавото е, че ще имаш шанса да те срещна с един наистина много добър шеф-готвач. Много известен, готвил на наистина велики личности, като президента Путин. Всеки път го карам да ме запознае с него. Ще се радвам да науча нещо интересно от него. Много можем да научим. Да, много можем да научим. Сега дължа едно огромно извинение на мъжката част от нашите зрители, защото ще се наложи да закрием тази прелест тук с една престилка, която всеки наш гост бива награден с нея накрая за усилията, които полага. Така че това е момента, който каквото видял. Който видял. Да. Слагаме престилката. Така, дай сега да ти я завържа. Разкажи ми, моля те, ти всъщност готвиш ли вкъщи и харесва ли ти това нещо? Да, в принцип много обичам да готвя и още от малко седила съм в кухнята при майка да ме учи да готвя. И е много интересно и сигурно няма да се вярва на зрителите, но имам страшно много книги готварски в нас. Имам един шкаф, който е пълен с страшно много книги. Обичам да готвя и ми е интересно. Аз изобщо не съм учудена, защото те познавам теб отдавна и знам, че наистина си голяма чистофайница. Знам, че си добра домакиня, но нищо не си ми приготвила, нищо не съм опитвала приготвено от твоите ръчички. Сега е момента. Сега е момента. След това обещавам да бъда много честна и да кажа на драгите зрители дали ти се получава и какво ще кажеш. Заедно с всичко друго, което сме видяли, че ти се получава. Така че сега отивам да повикам Милош. Моля те, не дей да се стресираш, ако той е леко избухлив. Мога ли да избягам? Няма да бягаш, не можеш. Мисля, че ще разтопим неговото ледено сърце, защото... Ти почна вече да ме плашиш колко е лош. Ами не е толкова лош, просто емоционален, сърбин, балканци като нас. Така, ето го, идва с широка усмивка Милош този път. Не изглежда толкова лош. Здравей, много се радвам да те видя отново. Здравей. Това е Светлана Василева. Светлана Василева, добре. Голяма знаменитост, момиче, участвала в изключително много формати. И в Сърбия съм участвала в телевизионни формат, да. Скоро беше наистина в един сръбски много популярен формат. Да. Където обаче тя май не беше много доволна. Не издържах и избягах оттам. На твоите сънародници. Лудница и голяма мизерия и няма вкусна храна, което съм много разочарована. По принцип от вас сърбите очаквам много добра кухня, но там бях доста разочарована. Днеска готвим от тартар и батон. Тартар и батон, що е това? Значи, това е рибатон, реже се на малките купчета. Значи, у тартар и батон слагамо авокадо, каперси, див лук. Да, забравил съм да те спитам. Браво. Мина и замина. Що е това? Магданас. Не. Кирвис. Минус, Алек, минус. Вземи понюхай. А не е ли Магданос? 3. И ти тоже казваш Магданос. Целина, не? Минус 3. Целина. Днеска ще да научите нещата сериозно.
Днеска бъди по-снисходителен. Аз съм настинала. Нищо не усещам, но съм я запушен. Целина. Целина, да. Кака целина, ета кориандър. Кориандър ми хубаво кориандър. Бре, домакинки. Значи така. Аз не готвя с Правимо, кориандър. значи, тартар рибатон, значи рибатон пореза на купчета, значи слага се каперси, слага се авокадо, слага се червен лук. Трябва да сложим и ние ръкавици. Морате Я обясни ръкавици защо. да Аз сложим. знам защо, обаче нека да обясним на нашите зрители Zato защо. što nismo dneska pedikюр направили kako treba и слагамо рукавиce. Ами аз по-скоро Така? не съм се направила днеска както трябва. Маникюр се казва. Педикюра на краката, с краката няма да готвим, да знаеш. Как се казва, не знам. Маникюр. Маникюр. А педикюр Какви за са тия ноги, да. фалшиви ръкавици? Ой, да Ръкавици. стави ръкавице. Да носим Ето, други виждаш ли ръкавици. колко са ти невъзпитани? А с какво ще белим авокадото? Тя сега ще ни покаже, има един специален метод, който аз всъщност вкъщи, когато готвя, го ползвам, за да го отворя авокадото. Той може по някакъв друг начин, сръбски да измисли. Никога не Ще съм видим. готвила с авокадо. Аз не знам правя как се салати приготвя. с авокадо. Аз в често. принцип не обичам авокадо и затова. Не обичаш ли? Не. Милош, Как те е защо нормално? така? Готвимо тартар, всичко режемо на купчета, рибутон, черен лук, авокадо, кориандер, режемо по-ситно, див лук и, как се вас казва, Кое? пресен лук. Да. Кое? Това. И каперси. Значи слагамо као подправки идва лимонови сок, зехтинче, сол и пипер. Така, ти обичаш Това ли трябва да го тартар? направим ние. Айде, вземи, аз не ти се казвам. Добре, сега ще давам. Аз не обичам тартар, И аз не защото обичам. е сурово. Ти не обичаш нищо сурово, да. Нищо сурово не обичам. Защо не Обичам обичаш всичко нищо сурово? препечено. И аз не обичам нещо сурово. Сериозно. Нищо, после това, значи правимо плескавица от тартар и бетон, драги зрители, значи всичко режемо, мешамо, правимо и слагамо на скаро. По-скоро ще се направи така, ние ще готвим, екипа ще хапва. Да, така ще стане със сигурност. Защо не обичате? Това рибатон много е хубаво. Значи аз извинявам, значи трябва ми дъска, значи давам порежем два парчета рибатон. Това е рибатон, така. Това е голяма рибатон. Да, то е една четвъртина. Една четвърт, значи една, две, три, четири. Да. Знам, че рибатон Така. има различни разновидности. Тази каква е точно? Това ти е жълтопераста. Жълтопереста, да. Жълтопераста. Значи да ви после не би резали тука и направили катастрофу. Така, виждаш ли? Да. И како ти ни е хубаво, казвам. И това не може да идеш, да? Значи, теби оставям едно парче. Да. За наши госта едно парче. Ево, може. Така. Добре. Значи, това режем на купчета, да? Купчета, како режем? Колко големи купчета? Сега ще да видиш. Сега ще всичко да ти покажем. Така. Значи, До тук така. няма с какво да ни притесниш. Тук е лесно. Да. Аз съм специално направил лесно, да после не казвате да осмучи. Защото сме с връзки. Добре, така, значи лук на купчета, знаете как се реже, да? Или трябва да Ами- покажем? Трябва ли да ти покажем? Не, знаем. Знаеш, да? По-ситно, да? По-ситно или на такива същите купчета като това? Не, вече лук толкова крупно. Така, значи гледай. Искаш да плачеме? Внимавай с пръстите. Така, значи тако ситно. Добре ли? Супер, Мога да. е по-добре от теб, но сега няма да те излагам, затова ще го направя малко по... Така ли? Добре. Да. Добре, така договорили сме се. Лук, значи, добре, значи sad див лук исто по-ситно, този лук исто. Аз слушайте, значи лук пресен само до тука ми го режете. Само Това. до бялата част. Само до белата част, да. Този зелена не става. Добре. Така, значи каперси неćemo да режемо, само ćemo малко да ih, как се казва, български, Натиснем. да ih натиснемо. Да. Алек люби да натиска. Да. Каперси, така и авокадо. Значи само трябва ли каперси. да вам покажем как се чисти Да, авокадо? Да, покажи на аз не дамата знам. как се прави Ти знаеш? авокадо. Не знам. Аз не знам обаче. знаеш. Добре. Така, значи внимавайте. Значи какво се прави тук? Режеш авокадо. Така. Отваряш ги. Така. Виждаш ли? Да. Това излиза. После можеш да вземеш този костилко, да сложиш у чашу с водом и за 15 дена
излиза нови авокадо. Знаеш ли това? Ново авокадо. Но, сериозно? За Знаеш това? 15 дена в чашата. За 15 дена в чашата, тако ми тук правим авокадо. Значи, Това ще бъде новия ми бизнес. новите Много добре бизнес. изглежда. Значи, виждаш ли това? Значи така. Идва шукурук. Така, оба. Значи така. И всичко излиза. И това ти остава. Това стои красиво. Ако се ползва в салата, вътре част от салатата се слага. Аз правя една такава салата, вътре в това го реда. Що слагаш? Ами, кедрови ядки, домат, Видиш, ми имamo тук едно салато, ми имamo едно тук салато скариди с авокадо. Значи, я тук слагам скариди, да, с авокадо и домата ми и Аделна, значи, режемо авокадо. Така, значи, видели сте как се то прави. Hoćeš ли moći да направиш? Ще мога. Добре, и значи, само значи, режемо го така потанко и на купчета. Добре, значи, рибатон, лук, авокадо, значи каперси немojte много да слагате, много su кисели. Мачкаме го каперса. Да. Така мачкаш, значи, така ги мачкаш. Добре, значи, див лук, пресен лук. Разбрахме. Това тук нещо ползваме ли го? Руколка. Руколка нам идва као гарниш или в перевода на български као декорация. Декорация с нея. Да, така, а този домат? Този домат е за декорация. Също. Тук съм говорил за декорация. Хубави домати. Значи така, всичко, що порежете, слагате тук. После я идвам, правим подправки и после това идва сервировка. Я вам показвам как трябва да изглежда чиния и вие правите себе си. Много говориш днес. Довиждане. Довиждане. Да почваме ли? Почваме. Виж, пощадение обаче. Аз всеки път... Дай ни поне лесна рецепта. Явно му е писнало да казвам, че е много лош и за да става все по-добър и по-добър. Това е много добре. Светлинца, разкажи ни какво обичаш да приготвяш у дома ти? Ами много обичам да приготвям риба, но не тон. Да. Риба не е хич лесно да се приготвя в домашни условия. По принцип, да. Обичам също така да правя спагети с морски дарове. Обичам и тези по-обикновените български манджи, като пълнени чушки, мусака, макарони на фурна много обичам. И ми е лесно за приготвяне. А често ли се случва това нещо? Ако трябва да съм честна, не е много често. Преди време се случваше доста често, но за сега не. Няма просто на кого да готвя. Знаеш, че винаги, когато има на кого да сготвиш, го правиш с удоволствие и можеш да готвиш по цял ден и всеки ден. Но когато... Спести ми въпроса, точно щях да те питам, има ли на кого да приготвяш утре закуска, ти ми спести въпроса. Знаеш, така ще зарадвам. Но и закуска много обичам и между другото и правя много интересни закуски, много интересни сандвичи правя. Светли ти бързо ги наряза, твоите парченца. Бързо и искам само да видиш колко са едри. И сега почнах да ги режа малко по-ситни. Да, защото доколкото познаваме Милош, той е голям педант, много е прецизен. И така ме оплаши. Ами прецизен е. Виж, не е толкова лош човека, просто е много прецизен, което всъщност е много добре за шеф. Това е много защото добре. Смятам, че е важно. Няма как да му се получават толкова добре ястията, ако по-нашенски, да кажем, ги претопва. Ако ето това парче, го види колко е голямо. А той, повярвай ми, ще дойде да провери след маничко. Разкажи ми иначе как тече живота ти. В момента си необвързана, което според мен не съм казала дали съм необвързана. В смисъл... Ами аз разбрах, че няма на кой да приготвяш храна и така вързах нещата. Може да не е заслужил. Що правите? Ето го. Нашето ОТК. Харесва ти как съм го нарязала ли? Много ми харесва како си го не нарезала, него си... Ето, искам само да виж как се старае парче. С вами български жени, можете ли да режете на купчета всичко? Добре, погледни твоето колко е. Ето, да направим ето го твоето, ето го моето. Само показваш. А що е това? Кое е това ли? Браво. Не, мисля, че много добре сме ги нарязали, дори бих казал, че малко по-дребно от твоите. И виж как се старая, отделно си ги отделям, режа си ги.
колко старателно. Първо их режеш на повече купчета, а после на по-малки и после още по-малки. Да, и виж. Ето това е старание, това е педантичност. Виж как се А старае. какво ти правиш? Аз си правя каквото си искам. Обикновено. Обикновенно. Ти правиш кюфтета своя, да? Никакви китета не правя си го точно както трябва да бъде. Добре. Даже няма за какво да се хванеш. Това... Не, браво, слушай, режеш купчета, браво, нямам Слушай, няма Милош, що да ти казвам. аз вече имам стаж за пенсия си с тебе. Стаж за пенсия. Така че, да, знаеш коя е пенсия? Мисля, че вече се получиха много добре. Така че вече нямаш за какво да се Ако хванеш, ти така колкото и да казваш, искаш. добре, Антон. Još morаш по-ситно да го порежеш. Мога ли? Да, нарежи, да. Така мога ли? Не може така. Ако го така нарежеш, onda става сериозна кюфте. Разбираш? Добре, отделям го. Сега ли да ги слагам купата или после? Сега, да. Сега. Да. Виж сега, знаеш колко много авокадо съм. Айде ти, Дин, какво ти правиш? Аз съм станала толкова добра, послушна и сега изпълнителна, че просто пътя я беднах в фантазията. Колко Браво. перфектно ми се случват нещата. Някакви точки там след бравото, или точки само пишем наказателни, Не, само за пишем хубавите наказателни, работи. а... Нищо не правим, не Не, казвам. достатъчно половина. Така ли? Добре, Достатъчно половина авокадо. добре. Така. Цялото авокадо ли? Да, цялото. Половинка, ма. На купчета колкото рибата там ли трябва да бъде? Како нарежи купчета убива прямо. Чак. Какво става? Да, као рибатон, значи всичко режете еднакво, као рибатон. Да. Искам само да забележиш пенис. Що да забележим? Виж как Айде, перфектно да дам става. оценки за рибатон. Да. Рибатон, оценки... Айде, може два. Два. Добре, пази палци. Спокойно, не Ти какво си направила? Надребно е. Браво. Нали? Браво. Много е гадно с тия ръкавици, да знаеш. Много е неудобно. Zato što работиш рибом. Да. И не се обработва. Да. Това авокадо го реже ли и Не, него? това не трябва. Това ти е достатъчно ти авокада. Значи sad черен лук. Черен лук uzimаш. Гледай как го режа. Алек, браво. Така ли трябва да го Sad срежа? да сложим 1,5 за лук. Не. Как? Не. Така? Не. Така. И сега това го режа на сит. Да. Так. Добре. Айде. Лука ми е перфектен, Сложи съвършен. нещо това, учени. Добре, аз Вместо просто... да режеш, Виж, не, аз просто исках да ги направя така като пано, нали? Тук каперсите, рибката, така да се виждат всичките Да не е като мен продукти толкова разхвърлено. за нашите Или зрители, подредено. които гледат, всичко да бъде подредено и след това ще ги Значи смесам. ти имаш свою систему kako ćeš да направиш това. Ами не, просто искам да бъде видно и ясно. Значи ja ti казвам kako treba, ти правиш своя система. Добре. Добре, кой всеки път ти не слушаш? Значи аз сега в момента ти Добре. слушам, нали така? Ти на момент слушаш. Искам само да ми погледнеш колко дребно е нарязан. Алекс, ще как ме погледна? Перфектно. Не, перфектни сте. Всичко е перфектно. Само ćemo после kad krene jedenje, ćemo da vidimo što sam Сега, кое трябваше да нарежем? Сещаш ли се, що съм ти казал? Браво! Как се казва? Лук. Да. Как е? Модерен. Модерен лук, да. Модерен лук. Слушай, ти си всеки път, всеки емисию на страни госта. Еми, Защо? Защото, Милош, ако съм на твоята страна, в един момент ще си готвим сами двамата с тебе и гост няма да имаме. Како няма да имаме? Толкова много ме тормози в началото. Како да няма да Мисля, имаме? че вече си толкова прекрасно добър. Я те би Толкова готвим много тук си ме с нами. тормозил, че Да ти трябва да готвим тук говоря. с нами. Предаване, това всичко. Хубаво ли? Много ми е хубаво, да. Ето, видиш? Да, спокойно и е, добре е, да. Не ме Ама аз плашиш, това съм спокойно, не се лошо. притеснявам Ето, от тебе. За да може госта да се държи добре с теб и ти да си добър. виждаш. Така, това нещо го режа на кръгче или го... На кръгче и по-танко. Така е, браво. Колкото Браво, позволява. добре, чух твоето става, браво. Айде, режете, айде да работим, па ще дойдем, айде. Виж сега, който мъж не е дошъл в България и не е попаднал
на българските жени, той не е станал човек. Та да се върнем на въпроса сега. Обвързана ли си или не си обвързана ли си? Полуобвързана, ама няма на кой да готвиш. Полуобвързано, няма на кой да готвя. Е, това е най-любимата ми част, искам да ти кажа, от обвързването. Защото хем ти е готино и си изкарваш добре, хем нямаш ангажимент към готвенето и прането на чорапи. Абе, вчера правих чорапи. Има го и това. Ами, значи вървиш устремно към периода и на готвенето. Понякога ми се случва, какво трябваше нещо друго да не се нареже? Ето този лук. Да, да го нарязах. Този го нарязах. Да. И други нарязах. Какво, да. А тези, да, трябваше да се смачкат на мачка. Каперсите. Куче не изпитва той днес. Как ги мачкаше той? Така с ръката можеш и с Айде бе, сте готови, бре, айде сега морamo сервис да правим, айде бързо. Ти какво правиш, бе? Мачкам. Како бе тако мачкаш? Не, така каза да го намачкам. Како? Айде покажи. Така. Чекай време да ми сломиш масо, бре. Айде. Добре, как? Па няма више, сега си пюре си ga направил. Айде, слагай тука. Ма ти така каза. Слагай тука, слагай, бързо, айде, по-бързо, готово, айде. Айде сега бързо. Ти какво си прави на време? Другите работи стават бавно. Това ли е само? Права, Другото е. ти си права школница, как се казва. Значи всичко си Нещо друго трябва ли да нарежа? Видиш как съм те научил по-добре. Аз съм най-добрата ученичка, искам да ти кажа доказано. Значи ти си порезал дифлук, това. Добре, ти си Всичко готова. Слушай, даже съм завършила с шестица. Шестица. Висшето си образование. Не е шега работата, така че... Кориандър обичаш ли? Не. Днеска го обичаш. Днеска го обичам, добре. Ти обичаш ли кориандър? Реже ли Аз го? сурова риба тон не обичам, но днеска я обичам. Знаеш как идва? Чекай Днеска бе малко, обичаме бе, сега всичко. се... Погледай Чакай kako е. малко, пречеш ми. Трябва ли да го режа? Да, Пак на такава наситна. на купчета. Добре. На купчета да режеш. Си порезала? Еми, тук един път и... Няма Там проблем. два пъти, там три пъти. Като махнем ръкавицата ще ви... Слушай, къде режеш, слушай това. Значи, мора... Аз обичам всичко бързо да се случва, не обичам да се бавя, Я обичам isto бързо. обичам бързо, али kad režeš, znači по-добре да контролираш. Така руку слагай, так. Zato će da se režeš всичко време. Така, значи, с този два палца, не махай пан, контролираш да не порежеш този, разбираш? Аха. Нищо, ти не слушаш, а добре, айде. Мисля, че трябва да е по теб на урок. Аз пък съм много детайлна и не Пак ли го обичам слагам да вътре? бързам. Да, пак го слагаш вътре. Което това е много хубаво. То е... Я много обичам кориандър, специално с суровом рибом, много го обичам. С какво друго Нима върви е кориандър? готвим на тебе в момента. Суп. Супа. Кажи ми, все още рибата се зарежда на всеки 24 часа, нали така? Затова е толкова вкусна и приясна. 24 часа, после това всичко риба koja се не продава, значи махамо, филетирамо и идва у другите. За другите работи, рибни супе, бульони. Обичаш ли много соли? Много не. Много не, да? Не е полезно много солта. Добро, ти ćeš да, значи, слагаш Много сол, обичам черен пипер. черен пипер, значи слагай колко хочеш и слагаш това зехтинче. Ти, какво си ти направил? Всичко както трябва. Всичко както трябва, браво. Да. Айде. Спокойно мога да почна работа при тебе, ако някога се наложи. И аз съм ти вече оставил место там да работиш. Къде си ми Така. оставя място? Там, където мият. Не, макар, Не можем да бъдем двама главни. Не може да има двама главни готвача. Шеф не може да будеш, то съм ти ги рекал и прошлия Ама път. то за това, че съм не ти можем казал да сме прошлия двама, ти няма си шефа, аз съм шефа. Аз не можем мъж да е шеф над мене. Мечта. Така, значи, бъркаш. Много добре изглежда. Бъркаш, па можеш да, значи, можеш първо да го опитваш, да го пробваш и да ми казваш. Zato što този риба то не е значи, перфектно. Значи, и uopšte не усеща се това, знаеш рибен вкус kad се усеща. Да. То е недобро. Ако на рибу се усеща рибен вкус. Добре, опитвай. Айде, пробай ги. Оп, а лимончето, какво правим с него? Да, браво. Лимон. Пазим се го за вкъщи си го Браво, носим. Милош минус, браво. Шеф Алекс, шеф Алекс, Чекала плюс. си всичко време си чека да ми казваш. А ти що ми не си Милош казал да лимон минус. не си сложил? Ти си виновна. Сега аз съм виновна, това, че ти си Аз съм ти забравил. казал лимон да сложиш. А ти тук бъркаш всичко време. Не, добре, значи рукола трябва да сложим. Не, рукола не слага. Рукола не ми идва kao гарнитурата. Аха. Така. Нали ти каза Милош минус? Ти го каза. Доволна ли си? Ами ти каза Милош минус.
А за всичките хубави неща, които направихме, някакви мизерни 2 точки си дал. Обичаш ли много лимон или мало? Много обичам. Много обичаш. Добре. Аз сложих достатъчно. Не, достатъчно ти. Милош, искам да видиш. Как ето така, за да се хванат костилките. Да, малко да те ароматизираме. Повече не виждам и чао лимон. А сега няма ли да го сложим в чинията? Така, добре, стани са малко. Она ga brka всичко, няма да го сложим от чинята. Малко го объркаш га и после го слагам от чиния, разбираш. Много мръсно стана. Стана, бре, какво работиш? Тако къщи работиш? Вкъщи, ако дойдеш да видиш как работи, няма по-чисто. Не, тя е честница. Голяма честница. Честница? Да. Честница. Така, махаме това. Чистимо всичко. Какво си направил? Погледни. Що съм направил? И аз съм направил, нищо не съм направил. Всичко е чисто, всичко е наред. Така, добре. Sad идва сервис. А може ли нови ръкавици за сервис или без ръкавици? Разбира се. Айде, така. Добре. Вселена. Да. Не съм пиша. Не си, да. Добре, доста, няма да бъркаш 3 дена. Така. Никога. Как го подреждаме сега? Чекай малко. Аз съм го виждала това нещо, едни формички го слагат. Да, аз също не си слага една формичка. Не, че да слагам форми. Милош не прави като всичко от ресторантите, разбираш. Значи така. Айде, Милош как го прави? В ръката как го взимаме? На кюфтета го прави. Скавицу махнеш. Значи така, слагаш на десна страна всичко. Значи правим ако да буде така форма. Как се казва вас по България? Забравя се. Небрежно. Небрежно, да. Така. Това ти е достатъчно. Много си бре рибетон пореза. Колко сте рибетон пореза? Да пипна и аз. Така. Режемо. Вадимо всичко. Кост. Вади всичко. Така. Добре. Нож вътре. Нож. Значи, рукола. Док сте всичко порезали, рукол е всухнало. Така, значи, руколу слагамо сврха. Или обича малко да буде така декорация, где се не вижда... Да се чуди госта половин час, какво ще яде? Да буде Значи, и кориандър слагамо. Значи, така. Значи, слагаш тука малко. Така, значи... А домат няма ли да сложим декорация или не? Не, че да слагаме домат. Защо тук в България всичко чушки домат търсите от декорация? Защото ти одеве каза, че доматите са за декорация. Благодаря ти, Алексче. Тука на това. Разбираш? Така. Браво на мене. Каква красота направи. Ма чакай, аз трябва да го направя това нещо. Аз защо седа и се забавлявам така, като той ще каза, ти какво си направила? Какво си порезала и не си го дорезала? Това е редукция. Значи. Редукция балсамова е това, нали? Браво. Така. Можеш ли това да направиш? Тоест това нещо седи малко по-гъсто от нормалния балсамов оцет. Това е доста лесно. Значи, слагай само да ти зехтин. Ако го сложиш там да няма зехтинче, готово. Добиваш минус. Аз повече за колегите, защото те ще ядат. Чекай, това е за красота, не можеш за всичко, колегите. чекай малко. А за колегите да ядат, аз не мога да не си се грижа за колегите. Това е за красота, моето е за колегите. Катастрофа. Да си ги нахрана. Не, катастрофа, знаеш колко са доволни от мене. Браво, Светлана, значи добро ти идва тази декорация. Красиво момиче, не може да не... Трябва да ме извикаш да ти правя декорациите. Да. Добре, готова си. Значи, и вземи каприси, значи слагаш тука. Значи така. От екипа ми най-вероятно не искат да им слагам рукола. Един от колегите не обича рукола. Аз ще я сложа само за да не ми сложи минус. Слагай рукола, бе, ще добиеш минус, бе. А после, скъпи колеги, ще махна руколата и с една виличка ще дойда да ви нахраня лично. Така, значи, сега правим декорация. Защото много ви обичам. Значи, може и модерните декорации, така да го сложиш. Така. Чивиски. По принцип това е. Браво на мене. Много добре изглежда. Да. Така. Ма вие двамата го правихте, аз сама се боря тук. А това сама съм си го направил, той още нищо не е направил. Чекай, бре, малко, бре. Малко каперчета, виж, не натиснати, цака. Да трябваше първо малко зехтинче. Те е отгоре, аз да ги вкуся отгоре, защото той не разбира, аз искам да ги вкуся отгоре. Те как ще бъдат овкусени? Цака. Много красиво стане. И колко съм добра.
Малко по-щедро. Ето Защото малко за по-само колегите. продукция. Аз защото за колегите така искам, да. Какво си направите сега? Колега ще го сложа, после ще го махна. Правя индианец тихо. Видиш как съм и хубаво направил, виждаш ли? А какво, моето грозно ли е? Единено. Искаш да пуснем една анкета? Всичките българи сега в момента казват перфектно е красота. Тя е съвършена. Всичко, българи. Точки слагаш, да Няма какво правиш? точки, не искам точки, така искам аз. Слушай, готово, изгубила си днеска, значи минус 100. Скъпи наши Светлана, зрители, ти си победила плюс 50. след малко ще приближим с камерата, ще заснемем моята красота. Браво, Светлана, победила си. Светлана е прекрасна, но той и каза, Браво така, а на моята мене. е по-красиво принципно. Катастрофа. Катастрофа. Перфектно, сега те яд, че моето е по-хубаво от твоето. Сега просто умираш вътрешно, че аз съм по-креативна. И че те засрамих. Умирам как сте по-креативна. Защото значи. когато ученика надмина учителя, е тогава вече нещата са. Така учител убива ученика. Така ли? Не знам. Добре, браво, значи направила си сериозното ястие, значи виждаш ли Страхотно. така, Да. значи Сега нека разчистим тук да покажем наблизо на камерата. И понеже така ли, че в това предаване доволно говорихме за моите колеги, ще помоля един колега по избор, който се харесва повече сам себе си и иска да се представи пред аудиторията, да дойде да опита нашите ястия, защото аз и Светлето не ядем сурова риба. Затова моля един пожелание да дойде, покажем. Така, аз сега ще поканя един дребен, младичък и къдрав мой колега, който по едно случайно стечение на обстоятелството носи и моето име. Великия, големия Александър, не македонски, даже не и пернишки, но затова пък е виден ценител. Не, Милош никога не дава. Заповядай. Милош никога не дава вилици. Милош, много те моля, така, тъй като не можете да чуете какво той си мисли, а аз чувам неговите мисли в момента. Той си мисли, че всичко изглежда прекрасно, че И моята колко е декорация вкусно. е малко по-добра от декорацията на Милош. Колега, ако е така, дай знак. Точно така. Да. Сега, като хапнеш, ако ти се развее косата буйно, значи всичко е било перфектно. Где си изключваш? Где Аз си ли? изключваш? Аз не се изключвам. Копчето за изключване не ми работи. Докато ти батерия работи. Моля, той е съблюбен момент. Ще го там да го опита колегата. Каза, много е добро. Следващото. Каза, перфектно е. Уникално и извънземно. Видя ли? Видял съм. Заповядай. Ще видиш ти. Още колко работи ще видиш. Още по-добро. Още по-добро. Буйни аплодисменти. За мене. Благодаря. И за тебе, Светле. За Милош няма нужда. И нека да се поздравим с това, че аз наистина в един момент ще те надмина, нали? Признай го. Трябва да си признаеш. Един момент, да. Така, сега е момента официално да обърнеш внимание на нашата гостенка и да кажеш как тя се справи. Много добре. Сама казва. Тя сама говори. Ти Много може да добре, кажеш перфектно. Супер, браво. Значи, за декорация специална, зато си победила, разбираш. Значи, зато ще имаш декорация, разбираш. А това уже... Това е Става. авангардно, това е арт. Така, за още един пореден път Арт. доказахме на Милош, че българските жени, освен красиви, изключително умни, са и перфектни домакини и страхотни Това безспорно кулинарки. е така. За българските мъже нищо няма да казваме, ще показваме следващия път, предполагам. Ще видите как са българските мъже. Това беше от красивите български жени за този път. Надявам се, че ви е било приятно и забавно. И се надявам, че от дома ще направите едно такова творение. Светле, благодаря ти от сърце. И аз ти Беше благодаря, изключително Алекс. приятно. И на мене. Предаването се излъчи със съдействието на Ресторант Порто Малтезе. В предаването има продуктово позициониране.